С голямо удоволствие поднасям приветствие по случай 110 годишната от създаването на Националния военно-исторически музей, в който работите с чувство за мисия и отговорност. Гордеем се, че нашият Национален военно-исторически музей, заедно с неговите филиали, се нарежда сред най-богатите като артефакти музеи в страната и печели все повече посетители. Това безспорно е благодарение на амбицията на ръководството и на целия личен състав. Защото силата на всяка музейна институция се формира не само от богатия фонд, местоположението и подходящата и база, но най-вече от хората, които изграждат и представляват интелектуалния потенциал в сърцето и душата. Завидна е вашата активност и по отношение на разрастването на наследството на музея и представянето на нови, различни по тематика и винаги интересни изложби. Ние, военнослужащите, сме ви благодарни, че така отговорно и мотивирано изучавахте, съхранявате и представяте историята на Българската армия и на нейните командири. Че сте истински пазители на националната ни идентичност и култура, на военните ни традиции и ритуали. Признателни сме за вашия принос за запазване на връзката между въоръжените сили и обществото ни днес. Високо ценим факта, че чрез организирането на множество събития вие популяризирате нашата дейност. Спомагате за утвърждаването на авторитета и доверието в българските военнослужащи и нашата армия. Благодарни сме за изложбата Българската армия 20 години част от НАТО. Националният военно-исторически музей поставя важен акцент върху мисиите и ученията на Българската армия през тези години. Изложени бяха оригинални артефакти, като знамена на българските контингенти от мисии зад граница, униформи, оръжие, лични вещи на участници в мисиите и много документални свидетелства. Моите думи на уважение към вас не се дължат и на приноса ви за изграждане на родолюбив дух у младежите и децата гости на музея. Вярвам, че част от тях след време ще се влияят пред истината. Поздравявам ви още веднъж с празник от свое име и от името на военното ръководство на Министерството на отбраната, както на военнослужащите и цивилните служители от Българската армия. От сърце ви желаем да не спада и на конта амбицията на учени и творци, да се помнят хранилищата ви с експонати, да реализирате с тях нови проекти, които да предизвикат интереса и жаждата за знание на многобройните ви посетители. Бъдете здрави и удовлетворени от признанието, което получавате. Вие го заслужавате. Да ви честита годишна!